Няма! Леле! Нищо няма. Ще смека. Леле! Къде одиш, бе? Парцал! Раджуле, дова. Абе, райдули! Пушнете тока, бе! Абе, Ai, naкрая детето. Я! Айде, бе, почваме! Оти нема то. Ой, нема. Има дуго. Ето там има дуго. Той оживява, защо го убих? Ама той е жив как? Ще те убия по вторен път, зомби! Ще те убия трети път! Включи тока! Сега се заживяваш и почваш да играш кючек. Имаме! Ша! Той е жив! Той е жив! Аз го пипам, той е жив! Бях го убил! Ама аз го бях убил! Спомням си, че го бях убил! Барам живо зомби! Аз пипам лицето на живо зомби! Барам живо зомби! Излитаме от топките! Излитаме от топките! Да ти се не види!